Внимание, внимание, на Ники му е супер скучно. Тук пица, разбрано. Отряд Кубети, гоу, гоу, гоу. Тук пиле, целта е засечена. Тук барбекю, коридорът е чист. Цацики, на позиция. Тук кетчуп, с пекона предвкусваме екшън. Хей, Ник, да се измъкнем с Кубети? Те са малки готини купчета. Печени, хрупкави и много, много вкусни. Кубети. Вкусове за бързо реагиране срещу скуката.